Смяна на трудовите книжки с нови предвижда наредба, предложена от Министерския съвет. Документът е публикуван за обсъждане, което приключва на 24 октомври. От Социалното министерство предлагат новите трудови книжки вместо сини да са в цвят бордо и в тях да се вписва повече информация, а при напускане работодателят задължително да изчислява натрупания до момента стаж на работника. От Социалното министерство твърдят, че смяната на трудовите книжки се налага, за да се гарантират по-добре трудовите и осигурителните права на работещите. В новия документ при напускане работодателят ще е длъжен да поставя печат, в който да отбелязва датата на започване на работа, датата на запускане, основанието, както и натрупания трудов стаж. Според авторите на наредбата, това ще облекчава работещите. Сега с въвеждането на новия образец на трудовата книжка, примерно се вписва категория труд, длъжност и по този начин за тях ще има нужда от по-малко документи, които да съхраняват, които в последствие могат да им послужат при пенсиониране. Задължително ще се отбелязва промяната на степента на образование, както и повишаването на квалификацията, размерът на заплатата и неговата промяна, както и обезщетенията, които се изплащат. Първите нови трудови книжки ще започнат да се издават веднага след като наредбата бъде приета от правителството и влезе в сила. Работници и служители, които за пръв път, след като влезе в сила наредбата, ще постъпят на работа. За тях направо ще се издава трудова книжка по новия образец от работодателя. За работещите в момента в срок до 5 години ще трябва да се издадат нови трудови книжки като продължение на старите. За тях не възниква друго задължение, освен да занесат старата си трудова книжка при работодателя, който просто да я приключи. И работодателя следва да издаде нова трудова книжка в новия формат за сметка на предприятието, а не за сметка на работника. Тези, които са изгубили своите трудови книжки, ще трябва да заявят издаването на нова пред инспекцията по труда. От Българската стопанска камера излязоха с позиция, че няма смисъл в смяната на трудовите книжки. Нашето предложение беше да се върви постепенно към създаване на електронизирано досие трудово-осигурително на всички граждани, което по същество да измести наличието на хартия на трудова книжка. Голяма част от трудово-осигурителната информация и в момента е достъпна в електронен вариант. Ако имате достъп до електронните услуги на НАП, които се предоставят с ПИК, там може да видите голяма част от информацията, която ще се съдържа и в новите трудови книжки. В базата данни на НАП има пълна информация за трудовия договор и длъжността, на която сте назначени, дохода, който получавате, и осигуровките и данъците, които се плащат. Амбицията е наредбата за новите трудови книжки да бъде приета до края на годината и да влезе в сила от 2020.